Здравейте, здравейте, мили приятели! Добре дошли отново на канала Таро Истории с Калина. Искам да се възползвам от възможността да благодаря на всички мои последователи, абонати, хора, които харесвате видеята ми и ги коментирате. Много ви благодаря, много съм ви признателна. Така помагате на канала ми в YouTube да се развива, както и на този в TikTok. Днес ще направим, тъй като знам, че много от вас се интересуват от нещата в любовен аспект, ще направим едно такова четене. Какво ново идва към мен в любовта до края на годината? Така, сега най-напред ще направим кратичка сигнификация, за да разберете дали това видео ще е за вас. И ако не ви резонира, просто въобще да не го гледате. А сега, ако сте готови, отпуснете се, настанете се удобно, настройте се позитивно, леко и отпуснато и да видим кои сте вие и в каква енергия сте в този момент. Кои са хората, които ме гледат и в каква енергия са. Виждам тук, че много от вас са на прага на ново любовно емоционално начало. Както и много хора от вас си мислят, че са в една бедност. Мислят, че нищо хубаво не им се случва в любовта. Както и една трета група хора, които са затворени от към всякакъв вид отношения. Може би просто към момента си почиват. Може би са били натоварени или наранени по някакъв начин и затова са затворени към този момент. Много от вас тук може би са на прага на някакъв избор. Да видим кои сте ви още. Хора, които се наслаждават много така на живота, приемат нещата с една лекота, обичат да споделят хубави емоции, обичат да се раздават, да помагат. Но в същото време и вие сте хора, които са дълбоко обидени и огорчени. Хора, които са претърпели или преживели някаква или емоционална загуба, или физическа загуба. Много разочаровани и много тъжни хора има днес. Между вас може би има хора от въздушната стихия, близнаци, водолей или везни. Някой е много решителен и категоричен, доста хладни, премерени хора, хора хладнокръвни също така, хора, които залагат изцяло на здравия разум, на логиката и на анализа. Може би някои са мъже, някои са жени в мъжка енергия, но това са като цяло много независими хора и хора, които не позволяват чужди вмешателства, нито чужди влияния. Да, едни такива много смели хора имаме днес тук на канала. Сега, ако сте се познали, взимам другата колода и да разберем какво ново върви към вас в любовен план до края на годината. Какво ново идва към вас в любовен план? Една карта веднага се метна. И да видим. Най-напред, много от вас тук ще бъдат изправени пред някакъв избор, както и пред нещо, за което трябва да се събудят. Това може би ще се случи по времето, когато луната е пълна. Висшите сили ви изпращат знаци за нещо, трябва да видите, нещо трябва да осъзнаете, нещо трябва да се събудите за нещо. Може би трябва да съберете някакъв вид информация относно това, за което трябва да се пробудите.
и да направите съответно своя избор. За някой от вас тук предстои някакво дълбоко нараняване или разочарование вследствие на това пробуждане. Да отворим и тази карта. Имаме тук императорска енергия, авторитетна, авторитарна, някой с много така високо его, някой, който има изграден авторитет или империя зад себе си, човек, който е страшно голям инат и също така не позволява на никой да му се меси. Може би към вас върви един такъв човек. Човек, който вече е изграден като личност, може да е баща, а може и да иска да стане баща. За някой от вас може да се прочете това, че е вашия партньор, законен или такъв, с който живеете, с който имате нещо изградено. Сега ще подчертая тези карти. Така. За тези от вас, които са в огнената стихия или пък са зодия Овен, или имат един постоянен властен партньор, който не търпи оспорване на решенията, за вас предстои някакъв вид възмездие, което ще получите. Може би вие ще осъзнаете, че не получавате достатъчно в тая връзка от един такъв авторитарен човек. В смисъл, че имаме тук нарушен здравословен обмен на даването и получаването, т.е. вие ще осъзнаете, че давате повече, отколкото получавате. И така ще ви се прииска да сте независими, да осъществите някакво ваше желание, да се обградите така с хубави чувства и емоции. И по един или друг начин това нещо идва към вас в любовен план. Може би за други от вас ще резонира, че един такъв човек, който има изграден авторитет или един вид империя зад себе си, ще дойде и ще ви поднесе това, което сте чакали много дълго време, а именно много любов, много щастие, споделяне на чувства, споделяне на емоции, споделяне на хубави неща. Да, за някой от вас може и така да се проиграе. Добре, ще подчертая останалите карти, за да видим тези от вас, на които предстои да вземат решение до края на годината в любовен план. Ами помислете много хубаво със сърцето си, вземайки това решение. Тук ни излезе една кралица чаши. Някои от вас може да са във водните знаци Риби, Рак, Скорпион. А може просто да сте по-чувствителни, по-емоционални хора. Хора, които така обичате да много пъти така да си изпадате в едни такива по-емоционални състояния, да си поплаквате. Но за тези от вас, които предстои решение да вземете и се чудите, чуйте интуицията си, чуйте вътрешния си глас, чуйте сърцето си. Това ще е правилното решение за вас. Понякога не е нужно да се чудим много. Какво е това нещо, което висшите сили ви изпращат като знаци, за да се пробудите? Това, за което трябва да се пробудите, и паднаха още два големи аркана, Висшата жрица и Отшелника. Отново тук имаме хора. Това, за което трябва да се пробудите, е да погледнете навътре в себе си и наистина да разберете какво искате, защото Висшата жрица е една енергия на мъдрост, енергия на интуитивно мислене, енергия на жена, която знае какво иска и винаги слуша сърцето си. Винаги проявява мъдрост. Други от вас може да резонира това, че сте в тайна. В смисъл такъв, че вие и вашия партньор сте в тайна връзка и обществото не знае за вас.
ами трябва един от вас да се оттегли, да помисли, да премери, така да остане насаме със себе си и да си направи една самооценка, за да може тази връзка или тази тайнственост да стане по-явна и по-открита. Какво е тройката на мечовете? Това разочарование за някой от вас е породено, че вие до себе си имате един човек, който не иска да излезе от зоната си на комфорт и на вас това ви дразни. Усещате нещата като в някакъв застой, като в някакво недвижение. Но това, което идва към вас, е някакъв вид урок или, както казах, информация, която трябва да научите. Просто, може би, трябва да видите нещата от различен ъгъл или от различна гледна точка, за да излезете от това разочарование. Във всеки случай, това, което идва към вас, е нещо, което предстои да научите. Някакъв вид информация. Може да е разговор, може да е писмо, може да е комуникация. На дъното имаме десятка чаши, едно хубаво сплотено, пълноценно семейство. Имаме картата на Ерофанта, учителя, наставника или това, че много хора от вас са в една хармонична, хубава връзка, в едно хубаво, хармонично, балансирано семейство и вие всички учите нещо от другия. Също така, може би, някои от вас трябва да седнат така хубаво и да си поговорят с половинките си. Един вид да си изяснят някои неща, без да се карат, разбира се, без да има конфликти. Просто един откровен, чист и честен разговор. Това винаги помага, макар че понякога се изказват истини, от които боли, но винаги е по-добре да знаем истината и да сме по-открити. Ами, така видях енергията в любовта, която идва към вас до края на годината. Желая ви да бъдете обичани, да обичате и да се усмихвате повече. Бъдете здрави! До скоро!